Айде! Айде! Това е нашата нова къща. Чек, покажи нашата нова къща. Ехе! Абе, тук е едно зомби мина. Как? Ето е новата къща. Сега я поправяме. Се разцепи просто да пуца. Тук много хубаво, водица. Там има животинки. Тук има зомбита. Преживяваме. Имаме легло. Имаме едно легло, друг си направи, ето и аз имам материал. Не съм го направил, намери го. Трябват ни дървета обаче. И ще отида да сеча. Да сека, не да сеча. Съжалявам. Малко български език. Тоест пък нацист. Грамар наци. Абсолютно. Ето тук ще сложа честа с храната. А, така. Един медик пак си остана в мене. Така. Емпти галана в милк. Не ми трябва. Мятам. Това го мятам. Би ги дръпи. Ня-ха-ха-ха-ха-ха-ха, мръсни зомбита. Крич, къде си? Ми изим такова. Ей, аз нямам такова, бе. Че, че са забравях, че нямам вода. Дъп, и аз така. Ще подпи на малко вода. Охо, готов съм. Енерджи дринка нищо не дава. Сигурен си? Поне на мен. Добре, аре, аз сега ще организирам една стайчка. Така, качвам се горе. Защо? Откъде идвах тия книги, бе, бат? И там бяха. Добре. Оставам тук, аз оставам. Опа, тук е маравин. И маравин? Да, и това май манша. Оле майк, тук не, няма да се пробвам. Ха-ха! Опа! Орах се. Да, сега се оправи водата да ви кажа. Дай на мен. Добре, защо го казах? Това е, защото си рестартирах играта аз, за вас не знам. Как бе, energy drink, ти... Energy drink, ти такова, ти връща вода, бе, готи си. Аре, аз имам легло вече. Имам легло вече. Бе, къде е това с храната? Аз ще депозитам там и вода и всичко. Това ли е? Не, за вода мисля да е друго. Добре. Теба, нямам... Е, тука. Защо си без нас, Клечо? Морък се, виж, е тук е за водата. И е от тази страна също. Е така, за вода. Защо не просто е тук отгоре над? Така реших. Тук е тъпо. Ето, морък се. Морък се. Е ти меч, дървен. О. За да махнеш кобоева. А така. Ето това ще направим легла между от кобоева. Аз имам една вълна в мене. Ема ни трябва две. Имам дървета, сега ще направя легло. Е, то и аз имах дървета. Ти имаш легло, нали друг? Да бе, аз си го слоих даже горе, където аз ще. Ето, направих две легла. Ще спиме на покрива. Взели леглата, защото съм пълен. Морах се. Е, аз тук съм си обособил мястото, бе. Морах се. Да. Ела. Не знам къде съм. Общо си направя, знаеш. Да. Ще ни трябва ли вълничката или не? Ами аз направих легла, тъй че... Е ти една бе. Къде спим ни? Аз сме тук. Значи ни... Гляди къв си педал. Ние сме горе на покрива. Да. Бате, е тук има място, е тук може също да спите. Да, да правим кочина там. Ей тук е така. Ръгни е тук. Спите под дъжда? Направете си го. Абе, дай ми го бе. А верно, аре, копаме да го закрием тук отгоре, бе. Да спите на хубаво. Айде, лека нож. Лягаме ли? Лягаме. Айде, ей сайдам. То май само двамата става. Не, трябва и трима. Да, трябва. Ей сега стигам до легото си, чакайте. Ето идвам, лека.
лека. Цвинки мънки. Та-да! Бро, утро, момчета. Тук викам да държиме нещата за снайперите. За снайперите? Къде? И тук един бинокъл ще сложим. Да, един бинокъл. Hunting rifle. Ми... Та се знам. Hunting rifle, ама. Ма той има освен hunting rifle, има друг снайпер, май. Е, M40. Да. Еми, иначе и добре. Кой сложи empty soda can? Опа, май бях аз не знам. Кречо. Време е да подпине малко вода. Такова. Той епизод или трябва да заобградим това, да е сигурно, или да ходим да купаем. Изберете си. Изберете си. Имате около 10 секунди да напишете какво избирате. Аз съм пас, тъй че избирате ви. Аре бе, вас питам бе. Еми добре, де, чай да го измислим. Аре, аре някой ще копа, друг ще такова. Ще загражда. Ами, окей. Аз предпочитам да заграждам. Добре, значи ние сморък също копаме. Само че той... Тук съм. Да, тук е. Айде, морък се ние с тебе купаем. Къде? Не знам, на луната. Е, тук някъде имаше между другото дупка, бе. Да бе, да бе, сега ще направя... Ето е, ето е Майнчафт. Секунда, секунда, правя кирка. Така, така. Обаче, дървете имаме, бе. Опа. Къде беше Мери, дупка? Карта... Те си драги ста някъде. То че ще го взема. Чая сай да си. Малко само подреда тук. Ба ти къв глупав. А къде е дървото между другото? В мене. И съм сложил едно да расте. Ама ми трябва дърво да направя един чест. Имам три, не знам. Три честа имаш? Три дървета. А не може ли да щупиш два честа или? Еми, не знам, може да ни подновяваш, сега ще бия горе, как се чувства. Трябва ми един стринг. Аз имам в мене, три. Един, дай един. Ето. Надо направо ги взимай, няма какво ги прави. Ма нямам дърво. Е, аз имам клечки, имам две клечки и някакво шест дърво. Ето клечките, ето и дървото. Дървото става така. Оставам тук, аз оставам тук. Нара-нара-нара-на. Тара-дара. Аха. Аха-ха. Обаче нямаме торчо, и това ме притеснява малко. Малко ме е страх. И съм пълен. И ферма трябва да си направим. Да. Оп, намерих. Кол. Браво. Кол е намерил. Shotgun shells, така. Значи един пистолет в мене, малко амо за пистолета. Добре, то чест какво прави тук? Е, тук складирам оръжията, такива автоматични. Е, шо не е на по-хубо място? Energy drink-а да кажа дава половин... Сложи го е тук отдолу. Просто тия. Мале, това са запасите, аз тук един че ще сложа други оръжия. В смисъл, аз имам и други. Споко. Защо го изкара от тук? Тук има достатъчно място. Защото да трябва да се връщам. Ема има достатъчно място. И какво това? Що вие не си нахакате леглата вътре в тия кухини? Що не си гледаш работата? Да, верно. Ми, питам. Пати хората. Don't hate. Не, видях пак. Кличо? You're very black. Кво бе? Не те виждам. Копам си. Видях те. Преживяваш. Да. Не, аз ще купая ти, ако искаш върви зими дървета. Не, знаеш кога ще ходят търси провизии? Дървета. Провизии? Дървета ни трябват повече, провизии имаме много. Имаме толкова... Чак много, не. Добре, ако искаш, морък се, ако искаш ти заграждай, аз ще ходя за провизии. Да заграждам, няма с какво заграждам. Ми... Сега ще го изглежда, добре, аре, сега ще ходя. Ще е хубаво обаче, няма. Добре, аре, аз ще ходя за дървета тога. Ма нямам ще брат. Ще е хубаво с Iron Bar, само. Е. Е, много затворническо.
Има време. Добре, морах се, в тебе ли са ние две клечки, които ти дадах? Да. И там дай ми и три дърво. Трябва, аз ти метнах 6. Дай ми 3 да направя на брат ми. Цялото. Добре. Аз ще видя накъде хода. Ще взема картата отвътре. Колко добре карти имаме? Една. Една. Така, хайде. Тук оставам дървото, басам. Аз ще оставам тук. Добре, хайде. Отивам да коп... за дърво. Аз ще изследвам. Ей, колко зомби това те направо. Ужас! Аз съм почти 19-то ниво, бе. И това само от зомбите. Цял съзнавам. Но намерих Broken Chainsaw и бейсбол бат, така. И едно коло. Broken Chainsaw малко useless, защото... Да. Много кратко. Да. Е, в принцип, да. But of course. А, не, бе, така нямаме ли? Нямаме. Те иба. Как нямаме, бе? Трябваше да имаме някакво. Ами, между другото, намерих един боун. Ха-ха! GG. Ето, аз имам супер много RS-15, ама нямам RS-15. Какво? Амуниции имаш предвид. Да. Имаш, ама нямаш оръжие. Да. Ама да. Няма оръжието. За тия амуниции. Опа, тук някакви стълбички ме дава. Оп, майншафт! Добре, много, добре. Много. Така да следва. Спрюс е уди. Ле спрюс люд. Ле спрюс. Мохне си мало. Но защо? Ле спрюс е уди. О, намазвация. Яко спрюс уди. Оп. 5 айран ингата, 2 бреда и кол. Ми супер. Къде е го каширан са това, бе? Имам някакви неща, дето не знам какво ги правя. И тези неща са, примерно, сидове... Еми, събирай ги, няма да ги фърляш. Вълна... Няма да фърляш такива работи. Не фъргай те с работи. Оставя ги тук в един чест. Това му ще го кача горе при... Тук ще се загубя. Надърпито нещата. Междуто и аз имам супер много амо в мене, пак намерих някакви. Айде, тръгна на пътешествие. Ле адвенчър. Ле адвенчър? Аха. Не, не, отка. Тъпи зомбита. Отказвам, тук много гадно се чува. О, шит, мама ти да. Врум, врум, Broken Chainsaw. Умре ли бе? Гадино. Така... Обаче добре ги мачка Broken Chainsaw. Ама е кратко. Е, да. Ето вече един ми свърши. Уоу, и двата ми свършиха. За 4 зомби това. Шит. Шит, бос. What the fuck? Оле майко, аз чукам. Какво? Чупя такова. Айрон с дървена кирка. И викам какво става. Ти какви си направил? Ами една дървена и една стоун. Дървената ми беше да събирам къбъл. Да събирам малко. Да мън да я щупя. Кво бе? Не бе нищо. Хатчета по-бързо ли са, че дърва? Бъръбъ. Все същото. Абе не, май по-бързо се че. Какво е това? Тъф, фак бе, още майнша.
Абе, еднакво е. Achievement get, getting wood. Сериозна работата. GG. Много сериозна. Тук просто като чуя... Добре, не, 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 няма да слизам. Обе! Мале, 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 мале. Мале, мале. Да, да. Щупиха ми се всичките мелета, имам само един кроубър в мен. Излизай. Ми... Опитвам се. Преживявам. Все нещо ме завлича. Кво? Тире ти, бе. Няма да слизаш, бе. Кво, кво, кво? Ми, да... Буричкам се тук си. Играйте си. Да. Забавляваме се. Оп. There's the way out. Fuck. Чай, какво? Теба, нямам вода. Абе, откъде да излеза, бе? Абе, какво се случва, бе? А, не, мамка му, мамка му. Аааа, намерих изхода. Жив съм. Жив съм, не искам друго. Така. О, фак! О, фак! Две сърца в един равин паднах. Уоу, верно? До нас някъде ли? Да. Да идвам да те спаса. Мисля, че се срещам къде беше. Между другото, намерих кол. Просто е така. Аз сега си имам 37 в мен. Ма не бе, то просто и седи отгоре. Там, при някаква сграда. Някаква структура. А, клече, ела тук с кирки направо. При мен има айрон. Казах ти да дойдеш. Друго трябва ли ти? Гей. Насъкачи, ако искаш. А хачето си че дърво, нали? А. Не. Че е само изкопан това айрона. Ти гледа ли има няколко у мен? Еми, окей. Един бат, да го застрелям ли? Да. Абсолютно. Нямам патрони! Да, няма. Аз го чух. Абсолютно никакви патрони. Майка ти да има. Айде, псовня. Цензурираме. Абсолютно. Не. Бати равина. Ако бях панал в този равин, отиваше всичко. Кво става, зомби нещо си заседнал в дървото ми се струва. А, забавно ли ти е? Кой го бутна това? Кой бе? Некво зомби падна и умря. Нуп. Не съм, аз съм далече. Ей, сега ще бутна едно. Не бе, говоря, че зомбито е нуп бе. А. Ей, сега бях готов да бутна едно при теб. Ама то се загубати. Глупавото зомби човек, аз съм пред него, то не ме гони. А, да, между другото са някакви такива странни. Бавни, някакви... Някакви зомби, тават. Бавни, странни. Абе, аз занимавам ти бати флегмата. Да, и сега не ме гони. Какво ти говори? Ехе, доста зомби толкова ме. Как ми сплаши... Ха-ха! Викам си зомбитото, кога почнаха от това да те я врати. Въее... Какво правя сега? А, да. Така. Има един чест в мене. Ооо, това е М9, доста бавно му свърши с патроните. Доста бързо да е аз по-бавно. Ява с кирката. Не, чай, защо съм ще направя тук, е така. Да, благодаря ти. Но проблема. Аре, аре, цело лето, аре. А между другото, дюрабилитите при оръжията също са патроните. Сега това го осъзнавам. Явно съм доста бавен. Да. Mm-hmm. Айде да спим. Той е далечко. Не. А така, фърли ги във водата сега да се замърси. Браво, бе. А, съжалявам. Ела сега да ти покажа. Какво ще ми покажа? Безплатна вода. Безкрайна, безплатна вода. Направи ли Water Source? Мхм. Браво. Къде е? Задния двор на... Той не е задния двор, но...
тука тая. Другия двор. Ми тука тая просто тия, където не знам какво обясна какво е. Добре. Абе, ние сме много глупави, ни можеше место окупаем да вземе и това бе. Що са не мога влезе в сервера си? Е, стига при анархия на сградата, бе. А, тук мога да се кажа. Бе, не беше, що не вземем това? И да го сменим с гравел. Няма ли да е... Какво правиш, бе? С гравел? Ми, да направим айрон големи. Те, нали бият зомбитата? Е, той ние бием зомбитата. Е, бре, айде да спим. Какво се случва? Аре. Айде, ние сме другото. Пак не мога... Къде сме ние? Къде се качваше? Тука! Някой ми е стрелял с пистолета. Не, аз просто сложих. Къде са леглата? Някой ми яде супата. Някой ми папка от супичката. Махай се. Кой ми яде супата? I can't smell you. Вау. Аре бе! Аре не? Ми някой отваря честовете, друпи. Друпи отваря честовете. Ай, лягай си, пиняк. Е, легнах си, е. Лека. А, топа стана. Абе, колко време стана това епизода? Не знам. Става мъгла, но е епично. Антиконти клечо? Кво бе? Колко време стана епизода? Около 45 минути. Защо толкова дълъг? Тапанар, де да знам колко е станал. Нямам таймер до мене. Ми добре, що айде, нямаш? Айде казваме край. Край. Имаш всичко. Край! Край! Видиш! Конец! Айде! Айде!